Нещо малко по-различно. Това за мен си е типично. Настроение отлично. Не че ме касае, ма сте курви, нищо лично. В някой слънчев ден ще играят токатите и не може ме сапрете, шо сте паси жалкаите. Ако тръгна към вас, братле, не мога се спасите. Какво ще направите? На колене да лапате. Всеки втори лаф има къде и защо? С кого? Ами с твоята, що така? В легло. На нея и харесва да танцува по бельо. За курвите вкъщи това е макса за облекло. Сори, съжалявам, че съм толкова груб. Съжалявам, ама съм себе си, не някой друг. Да си путка в днешно време е на мода. Обаче сме си пичили, ти спирам кислорода. Залягай, че в главата ти е мерника. Ще ви ритаме от НДК до Сердика. Толкова говорят за мене тия маймуни, че биха запълнили цели страници във вестника. В последно време на никой да ни се вярва. Мишките смачкани ще ги лежа ако трябва. Усещаш как юмрука ми в черепа ти се врязва. Толкова си смешен, че не ставаш и за загрявка. Питай твоята дали ми помни още пръстите. Всички лафове за мен отзад да си задръстите.